Бананова държава, където някой идва, изсипва един сак пари и прави каквото си иска. Затова той трябва да се съобразява всеки инвеститор с мнението на гражданите, които обсъжда, с преценка на ползите, социални, икономически, дори морални и психологически и от гледна точка на вредите, която неговата дейност ще прецени за населението, за хората, които работят, обучават се и въобще живеят около неговата инвестиция, така да го кажем. И когато казвате, че има въпросът техническа от една страна, а от друга страна има морални и психологически измерения, и ние, видите ли, не трябва да ги смесваме. Вие сте представили един 4000, може би, страници и повече доклад, много дълъг доклад, в който има едни повече или по-малко технически задания, не знам си какво, повечето хора няма как да ги разберат, но и плюс това. Те са повечето празни, но вие не пренебрегвате въпроса. В самият закон за околната среда е поставен с голяма острота проблемът за моралния дискомфорт и за психологическото неразположение от една бъдеща инвестиция. Това е не само морален дискомфорт, който ще се причини за населението тук. Представете си, ние всички, вие виждате какво е недоволството, знаейки, че ето тук на няколко буквално метра от домовете ни един комин почва да пуше, това е един човешки живот, който се отишъл някъде из ветрално въздуха. Моралният дискомфорт, който съм сигурен, че служителите в предприятията, които се намират в непосредствена близост до крематориума, също ще потвърдят, че ще им бъде създаден. Защото това са хора, които всеки ден отиват на работа, минават